среща, приятели! Днес ви предлагаме да ни съпроводите до плодородната Карловска котловина. За да съм още по-конкретна, каним ви в град Баня. Градът е известен още и като Карловските минерални бани. Според историята, Баня възниква благодарение наличието на минералната вода, както и на производството на вина и етерични масла. Винарската и маслопроизводствената индустрии се разрастват с пристигането на двамата братя Багарови. За пръв път Борис III идва в Баня през 1925 година и отсяда във вилата на своя приятел, фабриканта Велизар Багаров, след неуспешно лечение в Хисаря на ревматизма си. Тогава царят е имал възможността да оцени преимуществата на Карловските бани. Малко по-късно, през 1929 година, е била построена царската вила на Борис III в северния край на селището по проект на известните български архитекти Иван Василев и Димитър Цолов. Построената царска вила е наричана от местните жители Двореца. Мисията на фолклорна трапеза е да издирва традиционни ястия. Затова пътуването на екипа ни до град Баня беше с идеята да заснемем и съхраним за поколенията рецепти от старата баненска кухня. Смея да твърдя, че с помощта на певиците от групата за изворен фолклор към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий успяхме да изпълним задачата си добре. Благодарим на господин Стамен Гешев, кмет на град Баня, госпожа Мария Генчева, секретар на читалището, и на госпожа Мария Митковска, председател на културната институция, на госпожа Иванка Близнакова, художествен ръководител на състава, както и на всички жени, които готвиха и пяха за нас. Сърдечни благодарности и на семейство Николина и Илия Байкартарови, в чийто дом премина снимачния ден. Пребиваването ни в Баня беше наистина интересно, така че в това и в следващото издание на фолклорна трапеза ще излъчим всичко, което успяхме да заснемем там. Започваме с известното нескончаемо пролетно хоро на баненци, за което съставът за изворен фолклор стана живо човешко съкровище през 2010 година. Ще видим малка част от хорото, след което започваме да готвим. Останете с фолклорна трапеза! Село са дошли чабукчите, чабукчите. Село са дошли чабукчите, чабукчите. И чабукчите беглечете, беглечете. Чабукчите беглечете.
Уважаеми зрители, предстои да видим една много интересна рецепта от село Баня, която ще ни покаже. Иванка Близнакова се казвам и съм ръководител на групата за изворен фолклор. И съм много така щастлива, че работим с такива прекрасни и отговорни жени. Поздравявам ви за което, но сега да ни кажете какво ще сготвите пред нашите зрители. Аз реших да представя една старинна рецепта, нарича се триеница. Някога българката е била много отрудена, много работа е имала, имала е голямо домочадие и сутрин като стане винаги трябва да мисли за, първо за закуската. И триеницата е била едно от най-лесните и най-бързи ястия, пък и в същото време доста така насища, защото той е вид тестяно ястие, но става много по-бързо, отколкото микичките, например, или пък бухтички, които са правили, или кашата, която също по-бавничко става. Триеницата става най-бързо. Какви продукти са необходими? За нея най-вече брашно, солчица, червен пипер. Това е като водичка, която е ври на котлона, да. След това вече, след като е готова триеницата, се украсява отгоре, пък и увкусява с масълце, червен пипер и сиренци. Ами да започнем тогава да я приготвяте и да видим как става. Да започваме. Значи най-напред, както по традиция, се пресява брашното. Аз обикновено после в рецептата ще го опишем. Нали? А сега си го правя, както си го... А колко брашно е необходимо? Еми, брашното зависи от хората, с които ще се хранят. Значи, аз горе-долу на човек по чашка, ето такава, брашно слагам. И две чаши вода, гореща. Брашното, както си знаем, предварително се пресява, за да бъде по-пухкаво. То това си е правило. След това се растила. Ето по този начин растила се. С ръката се взема студена водичка. Студена водичка и по този начин се прави, наръсва се в брашното. След което го разбъркваме. Отново. Така като гледам, май трябва да се получат трухи. Точно така, получават се трухи, ама ще се получат тогава, когато започнем вече да го трием. Ето, за това се нарича триеница. Някъде му казват трахана. Пак в нашия край е известно и като трахана. А в Баня точно си му викаме триеница. От кого сте научила тази рецепта? Тази рецепта я знам от майка ми. Аз, моята баба живееше в другия дом и по-малко неща помна от нея, макар че и от нея и тя ми учила много неща, но тази специална рецепта мама в детството ни твърде често ни хранише сутринна закуска с ей това. Само бяло брашно ли може да се направи? Може и червен пипер понякога да се сложи, но специално мама я правише и така, защото червения пипер ние ще го сложим допълнително след това. А иначе, ако тя няма време да се занимава, да я украсява, както сега всъщност ще я направим, червения пипер го слага и в брашното. Така че може и да се смеси това веднага с червения пипер. След като хубаво се натрушат, трябва да стане
трохички и като топчета дори. А случица след това се слага? Случицата е, може и тук, а може и във водата. Във водата трябва да се сложи, а пък може и в брашното. Няма значение. Така. След това, ето така се много набрашняват. Зато и ръцете трябва да са предварително много добре измити. Хигиената е важна, да подчертам. Не може в тези, това нещо да се бърка с мръсни ръце. Така. Сега трябва да се отдели остатъчното брашно. Тук отделям само трохичките. Брашното, което остава, после допълнително ли се прави? Да, разбира се, никога не се хвърля. То си е брашно, хляб. Хляб не се хвърля. Хлябът по традиция, всички знаем, че е нещо свещено. Към него трябва да имаме особено уважение. И зато и остатъчното брашно също му се слага водичка и се употребява до прашинка. Да, до последно. Малко така се разпилява брашно наоколо, ама след това. Да. Да ми разкажете малко повече за групата като ръководител, кога е създадена, колко жени участват, какви участия има състава? Групата ни е създадена през 1978 година и нейни учредители са Мария Чамукова, покойница, Лека и пръст, Костадинка Килипирова. Те двете с ентусиазма на сегашната ни секретарка Мария Генчева, която от тогава до сега непрекъснато работи за народното благо в читалището и ги пази тези традиции. От тогава до сега групата не само, че съществува, ами и печели успехи след успехи. Разбира се, участвали сме в много фестивали, но най-голямото ни признание през 2010 година на традиционния Копривченски събор ни връчиха званието живи човешки съкровища. И сега е това, което съм го пресяла. Слагам допълнително водичка, защото ми се стори, че ще е малко тази. И във врящата вода се изсипват трохичките. Така. Тя спря да гори. Тя си е достатъчно загрята, тъкмо да не става съвсем на... Ето, нали виждате, като е много, прекалено много загрята и става на бучки, а не бива да стане. Ето така трябва да бъде. На малки, ситни... Да, и топчета може да е, но в никакъв случай да не е. Зато и аз се старая, когато има брашно в трохите, тогава рецептата не може да стане добра. Става каш. Така, сега случицата ще сложим. Да го вкусим. И трябва да поври 1-2 минути. Тъй като водата ни
не е достатъчно за това количество брашно, зато и това ще го оставим. Може допълнително да се сготви. За следващата порция. За следващата порция, точно така. Пак да се върнем на тази титла, която са ви дали. Живи човешки съкровища. Какво ви носи това като усещане? Как се чувствате? Като усещане просто ни носи едно удовлетворение, че фолклорът на Баня е толкова добре известен не само в страната ни, защото знаете, че това Живи човешки съкровища е един проект на Българската академия на науките, Министерството на културата заедно с ЮНЕСКО. И естествено ние сме вписани само в представителната национална листа. Докато има състави, както Бистришките баби, например, Нистинарите, знаем от тази година и Кукерите на Перник, са включени, готово е, в представителната световна листа. Ние все още сме в националната, но се надявам, че ще имаме щастието да се впишем и в световната представителна листа на ЮНЕСКО. Ако, разбира се, работим така добре, но жените ни са ентусиазирани, спазваме традицията и то най-вече песенния фолклор, песен-танцовия, защото ние едновременно и пеем, и танцуваме. Наричат се нашите песни пролетни хора на песен. И понеже ги съвместявам и с ето тези костюми прекрасни, с които сме облечени всички, костюми, които са на повече от 100 години, зато и, може би, правим впечатление на компетентното жури от фолклористи, етнолози и така нататък, които ни оценяват толкова така добре. И сега тук отгоре наръсваме, ние малко смесваме нещата, нали? То това е фолклора, и храната, и традициите, и изкуството. Ето така, сега сиренце се слага, може някой да го обичат с сладко, някой, но по принципа вкъщи така се я правят триенчката. Така, какво правим така сега? Сега, приготвили сме го, но следва процеса на овкусяване. И значи и малко, знаете, че обичаме да е и малко мазничко. По-добре, по-бедните семейства са слагали само олио или някога беше нерафинирано и се казваше шарлан. Има по-друг вкус, отколкото сегашното олио. То си е натурално слънчогледово масло, без да е рафинирано. Но така, под това се различавали и семействата, които са имали повече животни, имали са масълце вкъщи. С масълце всичко става по-вкусно. Ето и ние сега ще си го направим с масълце. Пък когато нямаме, ще си го направим с шарлан. И шарлан вече има по магазините. Можем да си купим. Запържваме маслото. През това време, докато то се запържи, може, ето тук така, да си посипим за украса. За украса червеното пиперче. Зато и казах, че може и вътре да е. Тогава тя става една такава червеникава. Ама е така е по-красиво. Пък, нали, казват, че яденето е вкусно, когато можеш да си го хапнеш с очите, да се казва. Сега хубаво трябва да се запържи и просто го заливаме. Добре, преди да го залеме, да ни кажеш колко песни има като репертуар групата?
Като репертуар, които ги пеем така доста често, имаме 25 песни, от които има две песни, които са по-съвременни така и по-популярни. Но всички останали са песни от миналото и смея да твърда, че са на повече от 100 години. Как сте ги издирили? Как ги събирали? Тези жени, за които ви казах, че са учредители на групата, Леля Мара Чамукова и Леля Костадинка Килиперова, пак ще ги спомена, защото това бяха хора богати душевно, хора, природата им го беше дала и бяха и много гласовити. Ние не можем сега да се похвалим с такива гласови възможности, но те си бяха просто природни изпълнители. И песните от тях ги помним, но мога да кажа, че аз не съм от Баня, аз съм банинска снаха и вече 54 години живея тук, в Баня. Когато дойдох, за първи път ги чух как пеят тези песни и певиците бяха някъде около 25. Традиционното в Банинския... Банинското пеене и хоро е, че хорото беше много голямо, много дълго. Стария площад целия се обхващаше някой път и с два ката хоро. И певиците винаги се хващаха отзад на опашката, а отпред хорото се водеше само от мъже. При мъжете не можеха да се хващат жени. Достолепни, облечени хубаво, понеже се пее, а не е на музика, хорото беше кротко и лее се просто. И отпред мъжете бавно, бавно го водят и провикват. Единствените подскочени стъпки са били на правото и най-вече на кривото хоро, или ние му викаме повръщанка. Но когато се играе типичното за Баня хоро Банянски Лазар, то е много бавно и много тържествено. Тежко хоро. Тежко хоро. И така, в началото са мъжете, в края на опашката са жените, а помежду им всички уния, на които душата им пее и играе. За ръце ли са се хваща? На прашки. На кола? Да, ние си му казваме прашка. Сега малко по-друго звучи, но прашката е... многоцветна, изплетена е по особен начин и се хващаме с двете ръце за прашките. Един да сбърка хорото, стъпката на Банинския Лазар, веднага почва да се опъва това хоро и всеки знае, че някой е сбъркал и не играе стъпката както трябва. Така че, за да не се бърка хорото, децата, докато се учат, се хващаха на след певиците. Значи, друга една опашка. И оттам вече стъпката на Банинския Лазар е много особена. Аз не съм виждала другаде да се играе тази стъпка. И децата от края гледат възрастните и тогава я научават и започват да играят. Хубавото е в тази нашата група, че освен, че ние сме наследили това от предишните баненци, които много си тачиха традициите. Хубавото е, че го предаваме и на клуб Тракийка, млади, красиви момичета и на мъничките танцори от клуб Зорница, които са още ученици в основното ни училище. Ето това е най-ценното, смея да кажа, защото ние си отиваме, ама след нас има кой да го наследи. Има приемственост между поколения. И ето сега сготвихме. Зато си приказваме сладко. Като си приказвахме сладко и треницата ни стана готова за закуска. Добър апетит! Благодаря ви много! Уважаеми зрители, аз няма какво повече да добавя след това многословие, след тази богата информация, която ни разказа ръководителката на групата. За вас остава да си запишете рецептата и да опитате. Да ви е сладко! Триеница трахана. Необходими продукти. Брашно – 1 чаяна чаша. Вода – 2,5 чайни чаши. Масло –
50 грама, сирене 200 грама, сол на вкус, червен пипер за поръсване. Вече изглежда режисирано, обаче да запознаем пред камера, аз съм Таня, приятно ми е. Аз съм Лалка, благодаря, да сме живи и здрави. Благодарим ви много за гостоприемството тук в вашия град Баня. Много вкусни рецепти знаем, че имате, някои от тях вече ни показахте, други сега ще ни разкажете, ще ни покажете. Хайде сега да ни кажете вашата рецепта. Ами една от моите вкусни рецепти е бял боб, сготвен постно, ври в гарне, поне час, час и половина, но предварително вечер се накисва, за да може по-бързо да оври и да е по-вкусен. И да няма излишни неприятности. Не ми е удобно да ги спомена. Сега слага се бял лук, който е ситно нарязан. Слага се боба, слага се маничко водичка, да уври хубаво. И после се застройва, като застройката е от олио, също още малко лук, червен пипер и домати. Не се ли сменя първата вода? Вено, казва... Вода се сменя още вечерта, когато аз съм го накиснала, за да може по-лесно да уври. И две води се сменят фактически. И след това, когато се застрои вече и е готов, му се слага само джоджен. Това е основната подправка. После остава само да го опитате. Мога ли да сипа да го пробвате? Да го покажем, да. Да. Във фурна ли се готви или отгоре не, върху печка? На котлон. Печка? На котлон се готви. Силен, не слаб? Ами по-слаб огън, за да не загори боба. И за вкус се слага и едно стръкче гьозум отгоре, който е откъснат от нашата градина. Може да пробвате. С удоволствие. Фантастично. Разкошен боб е. Да. Уважаеми зрители, наистина е много вкусно. Така както ни казаха рецептата, изглежда лесно се приготви. Аз ви препоръчвам да си я запишете и да си приготвите боб по-банянски. Бял боб в гърне. Необходими продукти. Бял боб 700 грама. Зрял лук 1 глава. Сол 1 супена лъжица. Олио 2 супени лъжици. За запръшката. Олио 5-6 супени лъжици. Брашно 2 супени лъжици. Червен пипер 1 супена лъжица. Доматено пюре 100 грама. Джоджен 1 супена лъжица сух
или 2-3 стръка пресен. Уважаеми зрители, сега предстои да научим рецептата за още едно интересно ястие. Отново Лалка ще ни го представи. Разбрахме, че тя не е от град Баня, но представя групата на град Баня. Откъде си, Лалка, все пак да кажеш и да ни представиш вече ястието? От едно село, което е на 7 км от тук, в полите на Средна гора. Много е китно, много е хубаво, с чист въздух е и... Може да отидете да го видите. Кое село се е? Пролом. Пролом. Много хубаво китно под Балканско селище. Рецептата от там, предполагам? Да. Да. Но представяме Баня. Представям град Баня. Добре, да ни кажеш все пак какво е. Това е постно ядене, което са правили едно време нашите прадеди, защото не са били толкова богати и са се задоволявали с постни яденята и са стъркали картоф на ренде, който като се стърка, му се слага малко чесън, се нарязва, малко лук и олио без вода и така се запича в тавата и предполагам, че е вкусно. Ще го пробвате, за да може да го рекламирам и който иска да си го направи. Картофа суров ли трябва суров да бъде? Е картофа, лука, всичко е на сурово. Разбърква се с олиото и така се пече. Интересна рецепта. Ти да. От кого я знаеш? Това го знае от моята баба. На доста години е това да. Ясти. Колко често го приготвяш вкъщи? Ами, те са си го приготвили едно време много, обаче ние сега много рядко го приготвяме. Почти не пустим, обаче си го приготвяме. Пак да повторим, че се пече във фурна. Пече на каква температура и колко време? 80 градуса за около 20-25 минути е готово. А по какви поводи се е правило? Това се прави само на бъдни вечер, когато се ядат постни яденята. Иначе, когато на човек му се прияде. Когато пости. И не постим. Добре, хайде тогава да сипим, за да го опитаме какъв вкус има. Именно. Заповядайте. Лъжицата малко е нетрадиционна. Има много характерен вкус. Не се усеща картофа, ами някаква една така специфична спойка на всички продукти. Много е вкусно. С две думи много е вкусно. Никаква подправка няма вътре. Абсолютно. Чесън, кромит лук и картоф. И олио. Това са четири съставки, които просто... Всяка от тях си е дала своя вкус. Да, но едно време са измислили такива храни, които просто са ги засищали и са били лесни за изпълнение и вкусни. Ами, тогава остава да провокираме нашите зрители да си запишат рецептата и да го приготвят. Ястие с настъргани картофи. Необходими продукти. Картофи 1 кг. Чесън 1 глава. Зрял лук – 1 глава, олио – 50 мл, сол – 1 супена лъжица. Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. Уважаеми зрители, какво е трапезата на българина, ако няма нещо за пиване и едно вкусно мезенце? Какво мезенце си хапват тук в Баня? Сега ще ни каже. Соня Иванова Нейчева, 64 годишна съм. От Баня съм си. Предимно са гледали прасенца и всяка Коледа си колят и го осоляват в сол, едра. На пролет сега възваряват вода и я заливат, за да седи
сланинката по-вкусна и по-крехка. И така, си режели, когато дойдат гости, вместо салами едно време не е имало, а това е деликатесът бил на селото. Сланинката. Имало ли е значение за хората, които сега си гледат прасенца, с какво ги хранят, за да се получи хубава сланина? Има. Много важно. Сега много изкуствено. Всичко е изкуствено и някога си сели царвица, жито и си го мелили на мелницата и с това са хранили предимно животните с тяхен добив. Коя е най-вкусната сланинка? Колко трябва да е дебела вкусната сланинка? По-тънката. По-тънката, по-крехата, така шаренката. Това е по-вкусната. Дед му казват беконче. Да, беконче, точно така. А няма ли нарежи така малко сланинка сега? Ето така, на по-ситничко. И са я украсявали с пак домашен прас, така в страната. Някои му казват враждебска луканка, да. При вас как е? Нас е прас, казва се. Домашен салам. Да, домашен салам, прас. Е така, и са украсявали. Мезе за какво питие е това? Не, за вино става, за ракия става, за всичко са пиели. Просто за всичко. По какви поводи обичал да си пива българина? На именни дни, на рождени дни, на празници, Коледа. Много се събираха, някога много се събираха, много. Ходиха много семейства, помна нашите, като се събират пълна къща, като запеят, като за... Не, до сутринта осъмват. Какви, каква ракийка или какво вино домашна, тук се прави? Вино домашно, да. И предимно някога се приваряваше, двойно приваряване се правише и ансонлийката. Но сега вече избегнаха, защото и той не е анасона чист вече както едно време. По-тежък и... А от какви плодове е хубавата ракия, която тук се прави? Гроздо, от грозди. Тук в баня от грозди, да, ли прави? Да, грозди и сливи, сини сливи. Това е. И джанката. Да. Ами, този червен пипер? Този червен пипер, като се наръсва отгоре, е така за украса. Това е преди да сложим богатата трапеза, да, вече, за да си ни се отвори апетита с, да, питието и с мезето. Да. Точно така. Уважаеми зрители, няма какво да добавя към тази рецепта. Простичка, обаче вкусна, засища, да ви е сладко. Сланинка с прас. Необходими продукти. Сланина 300 грама. Праслук 1 стрък. Червен пипер 1 щипка. Здравейте, бихте ли се представили как се казвате и какво ще ни представите днес? Ами, казвам се Мина Танева и ще ви представим биди. Какво да ви е биди? Готвим бидите. Това са така наречените катми. Или палачинки, но печени на сач. Глинен съд. И забъркваме смес в тая съдинка, 5-6 яйца, с трите пръста хлябна содичка, чайна лъжичка, супина лъжичка сол, супина лъжичка захар и вече брашно и водичка на гъстотата на боза. И това нещо сачат под гряд, сипваме да се запече, то се отделя бидичката от съдчето, обръщаме, запича се от другата страна и това е процесът на изпичане на бидата. Кой ви научи на тази рецепта? Ами, кога? Тази рецепта от моята баба съм я наследила. Вие ще я приготвите заедно с... Христина Танкова се казвам. На колко сте години? 80. Коренячка ли сте си? Да, точно коренячка. От селото съм си тук. Това е традиционна местна рецепта? Да, да, да. С такова сме пораснали, нявга. Мама, баба се са такова правили, като ние три дяца, като няма нещо ядене, аз забърка по-бързи, опече. Нахраника. Ядем. Ами забъркайте тогава да нахраните и нас, и нашите зрители. Ами, айде. Правили ли сте скоро тази рецепта? Колко че си я правих? Вчера я правих. Като репетиция. И правим си я. Честичко си я правим. И така. На открито, за да... На открито, да. Еми то вкъщи не подлежи, няма къде. Ночи, нали... Съд... Вкуса е друг. Вкуса е различен, абсолютно различен. Не можем да го сравним с палачинката и вкуса на това. Ще опитате и... Ами да започваме тогава. Добре. Добре.
Яйцата домашни ли трябва да са, за да стане по-хубаво? Ми, като няма купини, нали? Така. А как отзвините нататък? О! Оранжев. Това беше содата. Ето и солчицата. И сега ще иде оттатък да разбия, да добавя водичката. Колко водичка? И, нали, казахме да стане на гъстотата на боза. Виж как стават жълти, като хубави домашни яйцата. Какво правим сега? Сега едно черпачи. И равномерно? Да. Равномерно. Разнасяме с лъжичката да се покрие. Тук е това дебелото. Няма нищо, няма нищо. Ще го покрием. Първата е на кучето. Тя така е и рецептата казана. Така ли? Че първата бидичка на кучето. А откъде идва тая дума бида? Така сме я наследили. Аз не мога да ви кажа откъде идва бида. Ти знаеш ли местна диалектна? Диалектна си, да. Аз си диалектна и аз така я помня от детството си. Като кажа биди, ние знаем за каква косотийка става въпрос. Така. И ей така като тях чакаме покрай огнището баба да напече. Най-интересното е, че след като се найде фамилията, нали, много големите такива фамилии имало тогава големи, от улицата. Ела да хапнеш. Да почете. Който минава, който минава. По една палачинка и си заминава. По една бида, бида. И си заминава. Ето. Хората са били социални, не са се притеснявали. Да, и с удоволствие са го правили. Аз и доскоро го правих това нещо. Пича тук, минават колешки, минават и почиващи даже, които са ами, тук стрямата. Не, то тогава вече ги нямаше. И като минават, и лади да го почерпам, поканиш ги по едничка, хапнат си и то така с сладост. Питат ли ви за рецептата? Ами, те като са местни хора, тук никой не пита, обаче така като вас, които са отвън и не са имали представа за какво иди реч, питат. Който има желание, вземи си я и си я приготви. И трябва обилно да е намазана с мазнинка. С сланинка. Аз се отдея питах, ами ако няма сланинка, ако някой човек така не гледа прасенце, няма сланинка. Правилно казва, тя е с парченци или памучи в олювци да се подмажи. Целта е да е блажен съдът, да се отлепват, нали, като се запечат. Иначе се залепват. И така, че на всичко се намира начин. Колай, по-нашему, по-старому. Да ми разкажеш ли, докато печете, за престилката, която... Престилката си от нашия район тук. Набродираха се понякога и на кадифе, понякога и на сатен. Са бродирани и от възможностите. И майсторките на какво са такова. Даже имам друга, която и пък с рязана бродерия. Пак на сатен. Празнична ли е или ежедневна? Ами она им се струва, че е ежедневната, докато тая е празнична. Нали, под специално така, за случая за сега сте сложили. Да. Нали, празник беше скоро Великден. Разбрах от вас, така от жените, че... Всяка една престилка, колкото и да са еднакви, всъщност се различават и показва ли рода, откъдето идва, да ни разкажете за това? Да, най-добре. Така е, всяка една престилка, особено типичен, значи този тип престилки, с които, която тя ви показа, е по-съвременни. Тези са много стари, всичко е. Тук има... машинна бродерия, машинно такано платно. Тук няма машинно. Всичко е ръчна изработка и това и това. Вижте, тъканта е различна. Това е по-различно от това. На тази тъкан никога не е вървяла бродерия. На тази тъкан се подрежда
кене, се казва тази дантела. Това е фуркет. На фуркет се плете това. Това е една кука. И това отново е отдолу кене. Кенетата са много характерни за Карловски, Копривщински, особено Копривщинските. Ето друг вид кене, което се нарича и... ще се сетя как беше това кине, но те са много характерни за нашия тук район. Правят се само сигла и конец. И много е фин. Така, значи, този вид престилка се нарича редена престилка, защото се подреждат дантелите по такъв начин. А тези вече престилки са с бродираните престилки. Но бродират се само върху литото плотно, което е такано лито. И какво значи лито? Лито е просто с две нищилки, то е дълго за обяснение и не се значи просто от нищилките се зависи как е вдянато предварително. За литото плотно само две. Това е най-простичкото. Ни най-лесното. И детенце да влезе вътре в стъна, почва с овалката и може да го тече. Докато това си има начин, по който се натискат краката, коя нищилка дръпват и така нататък, за да стават да такива фигурки. И така нататък. Значи, бродерите върху литите плотна. А освен това, което е на квадратчета, имаме и на рае. И пак върху тях се бродира. И понеже казахте, одеве, дали бродерите имат родова някаква памет. Да, даже доколкото знам, едни от престилките ни, сега не мога да ви покажа, казват им Гунджов бот, защото има такъв род на бани, Гунджови. Има престилки, аз мога да ви покажа и така снимки на грошчета. Минички, ситни грошчета, които са изключително красиви, пак бродерия. И то само с един цвят. Има и сипан бот, казват на едни от престилките. Жените ги имат там. Има престилки бродирани с палунчета, с пиленца, най-различни. Имаме, освен сипани гунчовия бот, имаше и сега вече виждате ли паметани на възрастните хора, ама пак сме полезни, нали така? Определено. Да. И така, че в баня престилките ни действително са много богати и зависи от уменията на тази, която ги е бродирала. Аз сега като гледам на какатина престилката, тя също е бродирана и има горе-долу такива мотиви. Чакай да се лапна. Но вижте как тая вода е вече обогатен. Това е на един ред, вижте там друг ред. Други на два вида. Така че най-различни видови престилки. И всеки род явно си е пазил и си е характерно и се е знаело, че това е само за неговия род. Не съвсем. Характерно е било да се знае началото на кои е. Но иначе след това няма как да се запази, защото даже им е било гордо, че видиш ли, тая мома се е ушила от гунджовия бот. Тази от сипания. Така че не съвсем. Тук върви много така стриктно и много добре се пекат бидите. С какво могат да се хапват? Със сладко, с... С каквото пожелаете, с сирене, с сладка, от каквито идеи, течен шоколад може. Че едно време имало ли течен шоколад? Сега вече казвам. А преди сладка, мармалади, кой с каквото желае, нали? Кой както ги обича. И на сладка раздумка. А, най-вече. За какво си говорите, когато се съберете така жените в баня? Мъжете включват ли се? Коя е най-така интересната тема? Ами, това е, че мъжете много не се включват в баня. Тематично. Ние много ги искаме да дължат, да водят хорото, защото типичното великденско хоро, както и Деви казах, е било с много мъже.
Ама сега имаме само един единствен представител и той не знам по какъв как случай така? Ни дойде. Иначе си с традиционната баненска носия. Одеве стана въпрос, като си говорихме за така прословутите плитки, които имате, че това е от косата на вашата свекърва. Да, това е косата на моята свекърва. И тя ми ги е всъщност завещала заедно с целия костюм, който е традиционен барненски. Те са си ги правили, но аз смятам, че най-лесно, най-добре може да обясни как Катинка. Тя си и кореняк баненка и знае какво са правили. Катинче, кажи как сте си правили. Ние викаме и плитките, а пък ти казваш? Редиците, аз съм гледала старите баби. Край тя се завърта като манинко, завърта се и гледам. Тя турни три колчета, вържи връвички на тия колчета и от самата тяхната коса, дето са отрязали косите вече, са имали, защото някога са били с дълги коси си. И вземи манинко някои косъмчета така, завържи ги за едното конче. После за другото конче. После и така, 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 докато изпълни конецът. Ама стяга здраво, да не се измъка косата. И тези плитки за празници ли са ги носили или всеки ден? Ги носят за празник, когато излезат на хорото. Иначе те са имали дълги плитки. Бабите те не са били като нас сега с къси косички. И те са били с плитки. Обязателно са ходили за брадени. Галоглави, така като нас, не съм запомнила стара жена да върви с гола глава. Не. Китката на страната, довалето кърпата и отива. Опече се сега да я обърнем. Ето, обръща. Дървинки, шпатулки. Няма баба с ножът. Или с ножът. Муж не ножът, обърне. Или айде. Която потърпи даже с ръце подеми и отстрани, я хвани и обърни. Утърляк българки са били. Аз по принцип вкъщи палачинките така. Или с това, или даже внучката ми се чуди, баба, не ти ли пари? Викам, не ми пари до толкова, колкото да мога, нали да... И така. Но друго станат на вкус тия. Сега ще ги опитаме. Аз се надявам, че и нашите зрители, които имат възможност и желание, да, могат така на сач да си приготвят. И съм убедена, че с удоволствие ще подема тая традиция. Благодарим ви много, мили момичета, за отделеното време, за прекрасните рецепти, които ни показахте и разказахте, за чудесните песни и се надяваме да пребъдвате. Наистина сте живи човешки съкровища. Благодарим, че ви има и че запазвате тези неща. Радваме се, че има такива хора, които да ги и да ги разпространявате най-вече. До нови срещи. До нови срещи. Живи и здрави. Биди. Необходими продукти. 5-6 яйца. Вода 600-700 мл. Брашно около 300 грама. Хлебна сода 1 кафена лъжичка. Сол на вкус. Захар 1 супена лъжица. Сланина за намазване. Приключваме за днес, приятели. В това издание на Фолклорна трапеза ви показахме как в град Баня готвят триеница, ястие с настъргани картофи, сланинка с прас, бял боб в гърне и биди. Следващия път ще видите приготвянето на тутманик, постни сърми и кошав. Надявам се, че чутото и видяното днес е повдигнало духа ви. Сега завършваме с песен на групата за изворен фолклор към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методи 1914 година, град Баня. Запазете хубавото настроение и положителните си впечатления от днешната ни среща, възможно най-дълго или поне до другата седмица, когато ще се видим отново. До тогава! Майка Енке, кае, майка Енке, кае, майка Енке, кае, майка Енке, кае. Я ноя не миша, я ноя не миша, я ноя не миша, я ноя.
смакен.